И бихте ли разказали за скандала в Пазарджик? Да. Значи, първо искам да покажа паметната плоча, която вие сложихте на 6 май беше, нали Да, така? точно така. На 6 май, колеги, може ли 9 номер? Групата на русофилите сложи една паметна плоча. Всички вестници писаха за това. Ето виждам тук Калин Владов, активист на групата на русофилите, който е гостувал и в това студио. Веднага писнаха, че че това е паметник, който няма необходимите книжа. Бихте ли обяснили за какво става дума все пак, защото това е плоча, нали? Не е паметник. Много неприятен случай, особено за мен, тъй като аз, освен председател на Комитет за защита на потребителите, съм председател на независимо сдружение Екогласност, което е правозащитно сдружение. И това се случи в моя роден град. И за мен от субективна страна е много тежко това. Но с две изречения, на пресконференция, която давахме в БТА-то, се установи и разказахме на всички медии, местни разбира се, че кмета на град Пазарджик е издал заповед за премахването на плочата, за която вие говорихте. Сега веднага успорихме тази заповед, беше образувано и в момента има административно дело, но има едно много фрапиращо нарушение, извършено от кмета, което тепърва прокуратурата, госпожо Ташева, ще преценява дали е престъпление. Още една жалба против него. За какво се касае? Служаваме за заповед. Има на член 225 от ЗУД, който казва, че който има незаконен строеж, се премахва. До тук добре. Съдът ще преценява дали е законен, дали не е законен. Той е законен, защото кметът твърди, че в случая е на лице паметник. Това е една паметна плоча, няма нищо общо с паметник. За да има паметник, трябва да има, уважаеми зрители, триизмерен образ, да могат да гледат отзад, отстрани и отпред. Сами разбирате, че на плочата няма това качество. Но аз съм сигурен, че съдът ще отмени въпросата заповед. Но какво прави кмета, според мен, за да е бутнат, преди да се произнесе съда? Позовава се на разпоредбата на член 217 и казва с последния абзац на заповедта: съгласно разпоредбата на този текст, жалбите и протестите пред съда не спират изпълнението на заповедта. Този текст, който ползва, обаче касае заповедите за преминаване през строеж. Разбирате ли какво? Не искам да съм крайен да казвам. И какво му казва съда? Защото аз го сезирах съда и за тази разпоредба. Съда казва следното, със своето определение. Съдът намира за неприложима разпоредбата на член 217, тази, която кмета посочи, която предвижда, че жалбите и протестите пред съда не изпират изпълнението на заповеди за спиране, забрана на достъп до строеж. Къде е забрана за достъп до строеж, къде е заповед за премахване на строеж? Разбирате то не е строеж. Да премахване то още няма строеж. То няма строеж, Именно. Вижте колко правилно се ориентирате. Той използва един текст от една процедура в друга процедура, която е неприложима обаче в случая. И съда му казва така: следователно, при тези данни се налага изводът, че с обжалване на процесната заповед се спира изпълнението на заповедта. Но ако е някой юрист, който примерно не догледа, защото освен жалбата трябва да искаш и спиране. Нямаше да иска спиране, съда нямаше да се произнесе с това определение, щеха да бутнат тази плоча, преди да се произнесе съда. И сега стои следния въпрос към господин кмета от Продължаваме промяната. Има два варианта само. Ако си го направил от незнание, трябва да си ходи, защото кмета трябва да познава законите. Ако си го направил умишлено, трябва да си ходи, защото е престъпление. Той сам се вкара в тази безизходица и в тази ситуация. Но аз не очаквам нищо друго от представителя на небългарската, дори антибългарската и корупционна, както се вижда, партия, продължаваме промяната, защото всеки ден излизат тяхни корупционни практики. И ако ме позволите, искам да ви споделя за още един случай. Въпросният Калин Владов, който вече се сезира прокуратурата отделно, т.е. аз съм препратил него сигнал до мен, Калин Владов, за който вие говорихте, беше спрян да чете лекции в училищата в Пазарджик, поради това, че е русофил и българофил. Говорим за лекции. Той е младо момче. Калин Владов е човека, който организираше
дните на Ботев, на 2 Да, юни, да. 2 години подред, Да. изглежда това, че българското и че е българофил, дразни Продължаваме Промяната, които искат да изличат от паметта на българина Да. историческите Ботев, да. факти. И не само Ботев, и другите Да. исторически факти, защото те са неолиберали. Да не признават Да. такива факти. И какво се получава? За това, че е българофил, те ощетяват и децата, защото какви лекции чете той? За здравословен начин на живот. Благодарение на, понеже той е експерт по фитнес и по здравословно хранене, благодарение на него дете в Пазарджик свали 60 кг. Представете ли си какво е това? Да. От тези хамбургери, нездравословния начин на живот. представям си. Така. Така че, освен че ощетяват него, защото Да. това е голяма обида, поради това, че политически някак си ангажиран, имаш някакви възгледи, да те спрат да четеш лекции, те ощетяват и децата. Но аз не очаквам нищо друго от тази продажна партия. Не българска и антибългарска. В случая, според вас, не е ли уродливо в 21 век България да се преследва хора по политически или логически причини? Да, прави се. И това Прави според се вас не е ли като- ксенофобия? Не Вие просто сте ксенофобия. Наричам чист, го учебен пример. неонацизъм. Неонацизъм. Да. Да не е класическия нацизъм от 30-40 години, защото дори и той не се е позволявал някои неща, каквито те си позволяват. Госпожо Ташева, само на скоба. През нацизма е оправдан Георги Димитров все пак. Да, точно така. А в нашите съвременни условия репресиите са много по-големи от тогава. Извинявайте, ако прозвучи В крайно. Британия Какво смятате? Вие? една майка на 2 деца лежи в затвора заради